Здравейте! Днес ще се потопим в една от най-дълбоките теми за зодия Телец. Тяхната реакция при предателство. Телецът е символ на вярност и стабилност. Когато те допускат някого до себе си, те го правят с намерението това да е завинаги. Доверието за тях не се дава даром. То се гради с месеци, дори години на споделени моменти и доказана лоялност. Те инвестират време, емоции и енергия в своите връзки, очаквайки същата отдаденост в замяна. Но какво се случва, когато тази идилия се разруши? Когато телецът разбере, че е бил предаден, първоначалната им реакция често не е крясъци. Това е една ледена, оглушителна тишина, която предвещава буря. В този момент телецът не просто е наранен. Той пренарежда целия си свят. Той анализира всяка дума и всеки жест. Те търсят къде са сгрешили в преценката си и как са могли да позволят това да се случи. Телецът рядко греши два пъти. След тишината идва стената. Веднъж предаден, телецът издига бариера, която почти никой не може да преодолее отново. Това е окончателно решение. За тях предателството е доказателство, че човекът не е достоен за тяхната енергия. Често питат, може ли телецът да прости? Технически, да, те могат да спрат да се ядосват, но никога няма да забравят. Връзката за тях е като счупена ваза. Можеш да я залепиш, но пукнатините винаги ще напомнят за случилото се. Най-страшното не е гневът им, а безразличието. Когато спрат да се интересуват от вас, вие преставате да съществувате за тях. Те ви изтриват от своя график, от своя дом и най-вече от плановете си за бъдещето. Сякаш никога не сте били там. Като фиксиран земен знак, телецът цени предвидимостта. Предателството е хаос, който те не желаят да толерират в живота си. Техният мир е по-важен от всяка емоционална драма. Те избират себе си и своя спокоен сън. Представете си телец, който ви е подкрепял години наред. Едно голямо предателство е достатъчно да станете напълно непознати. Те ще ви поздравят учтиво на улицата, но в очите им няма да видите онази топлина, която е била там преди. Тя е угаснала. Ако искате да се извините на телец, думите не значат нищо. Те искат действия, последователност и време. Много време. Но дори и тогава, знайте, че връзката никога няма да бъде същата. Вие завинаги сте в списъка на несигурните. Силата на телеца се крие в това, че те не остават в миналото. След като решат, че някой е вън, те продължават напред. Те се фокусират върху работата си, хобитата си и хората, които са останали верни. Там е тяхната енергия. До тук разбрахме, че лоялността на телеца е дар, който не бива да се приема за даденост. Но има още детайли. Телците са свързани и с материалния свят. Предателство в бизнеса или финансите за тях е също толкова болезнено. Ако ги излъжете професионално, вие губите най-стабилния си партньор завинаги. Те ценят честната игра. Те вярват в максимата. Изгори мостовете, които не водят никъде. И го правят без съжаление. Телецът помни как се е чувствал в момента на разкритието. Това чувство се запечатва в паметта им и служи за щит. Този щит ги предпазва от бъдещи грешки, но понякога ги прави и по-затворени за нови хора. Това е цената на опита. Ако предадете някой, когото телецът обича, подгответе се за истинския гняв на бика. Те са изключително покровителствени. Те рядко атакуват първи, но защитната им реакция е съкрушителна. Не провокирайте търпението им. Ако сте телец и сте били предадени, знайте, че вашата способност да си тръгнете е вашата най-голяма сила. Достоинството ви е несломимо. Вашият мир не зависи от тези, които не са знаели как да ви оценят. Продължавайте да градите своя оазис. А за останалите, ценете телеца в живота си. Те са скалата, на която можете да разчитате, докато не я разбиете. Верността е рядка валута днес. Телецът я притежава в изобилие. Не я губете заради мимолетни изкушения. Благодаря ви, че бяхте с нас в това изследване на душата на телеца. Надявам се, че това ви е помогнало да ги разберете по-добре. Не забравяйте да се абонирате за още астрологични анализи. До нови срещи и пазете доверието!